така пак добра бройка, да кажем. Откриваме изложба в памет на дядо Станко. Дядо Станко го познавате така, всички го познаваме. Всички сме му ходили на гости и на съборищата той си е показвал картините, доколкото знам, нали така? И освен това да ви честите и днешния празник, днеска е Кръстов ден. След събитието, който има възможност и така е в добра кондиция, се качваме нагоре, към черквата. Става ли? Тоест, ние днес ще си открием събранието, ще ви разкажа кои са тези хора, защо са дошли и какво ще направят. И между тази програма, която сме предвидели днес, ще направим така, ще ви занимавам с документация. Но така сме го направили, че да не ви бъде досадно. Само две думи за новите ни модули. Имаме си един кът на Везбата, с който много се гордеем. Това е наследство от фестивала на традиционната Везба и Претивол, който направихме с Цветана Манова, Маргарита Георгиева и така нататък, знаете го. Този килер, който в момента го ползваме, ще го махнем и ще сложим шевиците там на този ъгъл. Купили сме стан, който се намира в момента вътре разпарчетосан. Дядо Ставен ще го сглоби и там ще си направим, така да се каже, работилница за такане. И течеме, те са с два мода, течеме килими и чершафи. Това е абсолютно сериозно ви го казвам. В смисъл ще си събереме хора, ще се учи, взели сме книжки и там почваме да течем. Това ни е един много важен модул, който е така, ще си бъде действащ. Ето идват и Добър ден. Вики, Милена, Таман, точно. Миленка, чакаме ли още някой? Или това са? Ние сме сами. Не водиме никой с Таман вас. почнахме. Добре. Добре. Така, това е другия модул, който виждате тук, който е част от профила на читалището, е тази съденка, която ще си е постоянно тук, ще си е сложена. И ще си я ползваме хем за работилница, хем за припяване, хем за такива работиме, да си плетеме. Този тъкъл тук ще го използваме за съвременно изкуство и модерно изкуство, съчетан с битови елементи. Тази част ни е вече по-динамична, ще сменяме всеки път, когато имаме много събития с изложба или събитията, което трябва да представим както днеска. А там ще излагаме въпросните автори, които са минали от тук. Това е така набързо модулите, с които разполагаме. Сега имаме счетоводител, Айше Чакова. Имаме банкова сметка, което съм ви казал в двете групи. Библиотека, интернет, информационна точка, електронен подпис. Така, постоянните експозиции ги казах. Така, терариум за децата, кръжока по така не ви го казах. И за следващата година сме партньори с театър Метас приказка и театър Студио за документален театър Vox Populi. И се надяваме тук да направим част от техните представления. Говорил съм с едно момче, който прави един много интересен спектакъл, който се казва Желка. Желка обиколи цяла България и той е абсолютно традиционен. В смисъл, мисля, че ви хареса, много спектакъл е и мисля, че е идеален тук за нашето пространство. И така, сега, другият модул, който е с голяма радост искам да ви го представя, и да си говорим за него. Това е фолклорният състав на село Мурено и на нашето читалище, който се казва Жива хорария. Името го даде Мария Велкова, го измислихме заедно, почти, но тя си го така въобрази. Към тази наша идея от фестивала на Везбата, по някакъв начин се взривиха нещата и много бързо започнахме да се ориентираме към хора, които искахме да присъединим към тази група. И ще ви кажа две-три думи за нея. Значи, Жива хорария е сформиран музикален проект, който дава началото си сега през 2024. Ръководителите Пол Окон и Мария Велкова се обединяват в общата си мисия да разпространяват богатствата и таинствата на българската традиция, фолклорно начало, обредност сред народа
посредством дейността на жива колария, както в рамките на фестивали, така и извън тях. Кратко ще бъде, няма сега да... Така, участници в този формат са Мария Велкова, Поло Коне, Елена Димитрова, Илия Русенов, Теди Николаева, Велвет, Николай Николаев, Цветелин Иванов, Васил Озунов, Йоанна Лилова, Павлин Томов, Баба Йорданка, Валя Велкова, Ася Петрова, Елена Димитрова. Така, част от тях са тук и ние днес ще открием на практика изложбата с тази наша нова формация, която ще си я пазиме, ще си я отглеждаме и ще си я развиваме. Така, и сега да си започнем с изложбата на дядо Станко. Дядо Станко е икона. В смисъл за нашето село и тук за нашето битие. Той е една величествена личност, с която всеки от нас се е докоснал малко или много. Тази изложба е посветена на един изключителен човек и артист. Може би всеки от вас има картина на дядо Станко вкъщи. Той беше такъв отворен към света и обичаше всички хора. Привличаше ни вниманието с интелигентната си осанка и тембър, спокойно, но игриво детско излъчване. Картините му са запаметили места и хора от нашето село Мурено и са увеличили незабравими спомени и липсващи звена, които ние тепърва преоткриваме в търсенето на старите ни корени. Суровите и пъстри багри, работата с опростен материал и техника, опростяването на формата, без да загуби нейната автентичност, ще си остане негов неповторим стил. Това го виждаме тук. Сюжетът е истински и приказен едновременно. Това е тайната на природата, която той вижда през очите си и ние разкрива. Неговата способност да се докосне до красивото във всеки един човек и природата ще ни разкрие необятната му любов към живота и красотата, която ни заобикаля. Огромни благодарности на Роси Драганова и Николай Драганов. Това са дъщерята и синът на дядо Станко. Че позволиха това нещо да се случи и се включиха в инициативата. Всички имаме картини на дядо Станко и една част от колекцията всъщност тук са наши. Там има две, които съм решил да ги дам на читалището. На Юрката са половината от тук. Тук тези 4 са на Миленка, която ни ги даде. Имаме един въпрос. Нали този портрет е твой като младени? Да. А другия на кой? Другия на кой? Това е дядо Боян ли е? Да. Добре. Разкодирахме го, защото тук почнахме да се чудиме за какво става. На младени така беше. Да. Така, Станко Драганов е роден 1930, почива 2013. Роси 2013 или 2012? 2013. Средното си образование завършва в град Радомир, а висшето си в град София. Селско-стопанската академия, забележете, не е художествената, а Селско-стопанската академия. Въпреки, че по това време вече рисува. Работила е в областта на селското стопанство като специалист и ръководител. По-късно работи в окръжното ръководство на профсъюза на работниците от селското стопанство и хранителната промишленост. Работила 5-6 години като учител. Доколкото знам, той е бил учител и тук на повечето. Така. Където каквото да е работил, той рисува, не се е разделял с четката и молива. Рисува предимно природни красоти и забележителности, затова и неговите картини преобладават пейзажите. Също така рисува и портрети за забележителни и велики исторически личности. Участвал в общи художествени изложби и е правил самостоятелни такива. Животът е изкуство, а дали в него има нещо стойностно, преценяват поколението. Един живот изживян в честност, трудолюбие и сътворяване на красотата. Изразено чрез изкуството да претворява природата в картина. Да открием днешния ден на дядо Станко с жива хорария и с техния, така да се каже, къде ми е репертуара обаче, къде ви го сложих. Да видим. Не си искам една песен. Аз нали го пратих по баба Дани да ви го даде. Баба Дани, къде е репертуара? Тук моля ти, че рече ни е първата песен. Ама дай ми го, за да мога да го чета. Или вие ще го четете. Добре. Сега, с какво ще открием днеска? С една шопска песен, хумористична, море ти, че рече. Тя е много популярна. Добре.
А тя с гадулка ли ще бъде или без гадулка? И с гадулка, и без гадулка. А Илия, ти знаеш къде е гадулка? Ето тук. Ако иска столчите да донеса тук по едно столче, защото така репертуара ни е доста... Да, и тук на пейките си седнете. Заповядайте тук. Еми да, ще си седнем, ще се букаме, ще се говорим. Заповядайте тук. Преди да ни изпеят сега следващата песен, ви предлагам да разгледаме читалището. Аз малко ще мина да посъбера подписи на присъстващите членове и да ви дам декларации за новите. И после продължаваме с следващата песен, която на мен страшно много ми харесва. Тя ще си я изпълни соло Илия Русинов. Как се казваше тя? Седенки са на развала. Седенки се на развала. Какво е развала? Извинявай, че аз съм малко така. Тогава, когато се събират на седянката, да пеят, да се веселят и до момента, когато се изпокарват. Изпокарват? Да, изпокарват се и се разваля седянката, защото... може да не, развала може да не е свързано с... Да, може. А в случая е свързано как половината баби от седянката харесват момъка, другата половина не харесват момъка и не е подходяща за момъка и хуртуват. Ами, заповядайте, почерпете.
Браво! Всичките ще я изпеем, че всички я знаем тази песен. Можеш ли да разкажеш малко само за тази песен? Народно, от който край, регион, нещо подобно. Полигнала Гергана, тя е родовска песен. Родовска? Тракийска, извинявай. Добре. Ами, айде да я чуем. За някоя красива мома, Гергана. Ще свириш ли? Не се притеснявай. Аз за първи път виждам толкова много хора в селото. Благодаря на всички, че дойдохте да уважите, как да кажа, и паметта на баща ми, защото той почина на 22 септември 2013 година. Това е своего рода възпоменание за него. Знам и други, които съм срещала, и всички хора, които го познават. Всички бяха възхитени от него, аз не съм чула една лоша дума. Той винаги виждаше доброто у хората, никога не е говорил лошо и за лошо. Позитивен, възпитан, изключително коректен и толерантен. Нещо, което се надявам до някъде да е предал и на нас, въпреки че времената сега са съвсем други.
различни хора. Мога да кажа, че страшно много ни липсва. Гордеем се с това, което ми е оставил и се надявам и на вас да ви харесат неговите картини, макар че повечето сте ги виждали. И накрая искам да изкажа огромна благодарност към този млад господин, който толкова неочаквано за мен направи такива неща в едно толкова малко вече село. Аз му се възхищавам и се надявам и в бъдеще да събира повече членове и да прави повече такива, ако щете, възстановки на миналото и да запазим миналото, за да имаме бъдеще. Благодаря ти, Роси, обаче това, което забелязвам е, че селото не ни е малко. И може би нашия кметски наместник ще го потвърди това. Аз и комуникирам с страшно много народ. По телефона, по лично или на разходки. Имам досег като 70 души, които знам, че съществуват, а зад тях седи и техните роднини, техните деца. Значи ние като го отвоим това нещо, ние ставаме на практика 150 души. Не сме чак толкова малко. Просто колко регистрирани сме тук, Цвети? 52. Колко? 52. 52 по... Ето, 52, защото някъде чух 39, 42, всъщност 52 души регистрирани, което... Да. И така, читалището в действителност ни нараства, вече сме от 52 и в читалището сме така 52 членове, вече сме 64 и днеска ви каня тези, които не са се присъединили към членовете, да си подпишат тук една декларация и да се включат в това нещо. Всичко това тук се случва благодарение на вас. Ние го правим заедно. Аз съм само, така да се каже, маша, инструмент, който да ползваме. Нали? Но без вас това няма как да стане. Знаете, че аз много близко комуникирам с вас, допитвам се с всеки един, как да станат нещата, как да се движат. Така че това си е наше дело. Това е нашата малка частна корпорация. Така, и сега Мария да ни каже коя е следващата песен. Аз ще мина така леко да ви раздам. Следващата песен записали сме си Пусто Милано. А кой ще го пее? То беше соло или как? Не, всички ще пеят. Ishte mi mai
една родопска китка. Браво на певиците. Една родопска китка. Айде.
Изкачваме се. Спокойно. Не се... Невеста шета по двори, леле, и на гугутка говори. Гукни, гугутке, леле, и аз съм така гукала. И аз съм така гукала, леле, кога съм била маненка. Кога ме мама миеше, леле, тънка ми снага растеше. Кога ме мама решеше, леле, дълга ми коса цъфтеше. Гукни, гугутке, леле, и аз съм така гукала. И аз съм така гукала, леле, кога съм била при мама. А после ще може да направим нещо общо и с гадулката и всички заедно. Разбира се. Добре. Само да ви прочета едно интересно нещо за бюджета. Отишла
де я видя вако момче, шилитаче. То на Яно тихо валя Марияно, бяла Яно китка имаш на челото. То на Яна Прокоп валя Марияно, бяла Яно китка имаш на челото. Да Яно гарижия, прямо рука да я скрия. Да Яно гарижия, прямо рука да я скрия. Прямо рука да я скрия, седата си да убия, седата си да убия. Прямо рука да я скрия, седата си да убия, седата си да убия. Отишла е бяла Яна, отишла е Нагерана. Отишла е бяла Яна, Нагерана. Сбени меци за водица, бистра вода нале, росниците да поле. Сбени меци за водица, бистра вода да нале, росниците да поле. Градина и аз имам още ида, тази мирана доброда, кярда кяруа печеля, там ще се мамо оженя. Кярда кяруа печеля, там ще се мамо оженя. Там ще се мамо оженя, зайна мома доброджанка ти. Браво! А нещо общо сега всичките заедно. Седнали ми са тези на чешмата на шия. Седнали ми са тези на чешмата на шия. Кем си шия, кем броят, кем нагоре поглеждат. Кем си шия, кем броят, кем нагоре поглеждат. За да се дървяка с белимеци на рамо, за да се дървяка с белимеци на рамо, царена кърпата глава с закита на страна, царена кърпата глава с закита на страна. Галяли тези, шевовете си сбъркали. Галяли тези, шевовете си сбъркали. Шевовете си сбъркали, иглите си чупили. Шевовете си сбъркали, иглите си чупили. Като шите кроите